Един кол. Върни назад. Дай назад. Добре. Дай доле. Дай доле. Стига. Стой. Излети го. Така право. Давай сега колко ми показ. Десен сега, десен. Десен, бре. Другия десен. Не знам. Не, бре. Бабла зад там. Бабла зад там. Пуште. Абе, нема се обърне, давай, бе. Давай. Леко само да не щупи, бе, повече. Максимално десен, колко може. Пускай. Малко десен. Не може. Идеално! Дай сега леко напред, дай! Да се оправи, давай се. Има я вратата, вижте, да. Идеално! Дай. Не, тя тук. Питайте дали има вратата. Дай газ! Не, така! Не е страшно. Само да не се Пуши, бе, запали го, бе!